Чао тути! Здравейте всички! Аз съм Лора Найденова и се намирам в Соренто, Южна Италия. Чаровно малко градче с супер тесни китни пътчета и надявам се ужасно вкусна храна. Това след малко ще проверя. Оказва се в Соренто, че има и къмпинг и то съвсем близо до центъра. Ако знаеш, сигурно щях да си взема палатка и разминаването вижте. Място ни го препоръчаха от хотела, казаха, че не е чак толкова туристическо. Оказа се доста туристическо, поне като гледам менюто, но да видим храната. Между другото супер ефтино кафе. Едно е. Бира 2 евро, основно 5-6 евро, прегрявки 5. Да видим, Шантеклер е името на траторията, която съм собственик и е местен човек от Соренто. Така че няма да е френска храна, няма да си излагаме да дойдем до Соренто и да ядем нещо френско. Ще е местно. Обедното меню не е голямо, това също е добре. Ще ям паста с морски дарове, пакери, големи тръбички и пържена риба с бяло вино и вода. Okay, enjoy your meal. Minced meat, basil, novel. Вкусно е. It's a good one. Това са миди, кламс. Миди. Има ги в Черно море, в магазините не. Тук им казват вонголе. Това са най-любимите миди на италианците. Миди вонголе. Eggplant pie, parmigiano. Пресна, прясна малка рибка. Обичам главите, защото са хрупави. Пяца Тасо. Супер натоварен е сега дори, внимавай оператора, коли, мотори от всякъде, от Солурница, туристически влакчета, маршрутка, леле, затваря вратата на една ръка от мен, няма да се качам в нея. Малкия Fiat 500, супер класиката на Италия, симпатичен, двама души с него, ама има място и за още колела. Хаос е пълен, супер шумно и живо местенце. Април месец. Представям си какъв е хаосът тук, юли или август. Отивам да пия лимончело. Първият сувенир е купен. Малък, но с качествена изработка. Не е правен в Китай, в Италия. Вижте колко са симпатични тези кошнички. С лимон, с пеперончини. В едно място специално за лимон. Тук правят всичко от лимон и предимно лимончело, разбира се. Това е класическото лимончело. Добре охладено е. Много е фело. The classic limoncello liqueur is a 35% pure liqueur, and this one over here is just a 20% liqueur.
so it's a little bit more light and creamy. Обожавам лимончело с сметана, лимончело крема. А тази фабрика, сега виждам, съществува от 1905 година. Това е семейен бизнес за производство на лимончело с местните лимони, които са супер известни. Те не са горчиви, много свежи, даже сладки. Limoncello liqueur, top of the top is also famous, same than limoncello. Very famous. Really? At the end, only depends which flavor you prefer. Прилича на нежни. Много хубаво. Това е ликьор от пъпеш. Отново пъпеш от кампания. Страшен цвят. Той каза, че те първо започва. Има и още ликьори. Ликьор с мандарини. Много приятно. Дегустацията е много сериозна, добре, че нямат повече ликьори. 3-4 вида, всички опитах. Перфект! I need to know if you're okay, if you can continue. Here we have a licorice. It's one of the most famous liquor from all around. You know, everyone requests for licorice. Come on, don't give up till the end. Exactly, that's the way. We use the most highest quality of pistachio from all Italy and from Sicily. They are the principal producer of pistachio, the best and highest quality. The name is Finocchieto, famous liqueur. It's also natural liqueur. Ликьор от резене. It's so refreshing. It has a really good perfume, very intensive as well. Excellent like a digestive. Our dragees. Here we have a lemon and almond with chocolate, cappuccino with almond, or limoncello liqueur with a dark chocolate 80%. And you cannot even miss our jelly With lemon. fruit. Lemon, orange, or strawberry. Okay, I will take this limoncello Dark with chocolate, dark chocolate. top of the top, one of the most famous that we have. Don't forget that you are tasting our... And now you cannot miss our specialties. Top of the top, bio cookies, no eggs. Lemon, hazelnut, chocolate, and cappuccino cream inside. Lemon. We do not use eggs for the preparation of our cookies. Много са хрупкави и леки. Това са бисквитки, без яйца. Аз избрах маслена бисквита с крем от лимони. Много е приятна и свежа. But this one time you buy it, where you go home, you put in the freezer for 1 hour, you take out and this one you can fruit. This one is very nicely frozen. This one. Try the one of these, like, try the melon. Try the melon ones, the lemon ones. Това са бомбони, които след като ги купиш и се прибереш вкъщи, трябва веднага да ги сложиш в фризера. Хрупкави, студени отвън и вътре потича ликьора. I have the orange peel wet in dark chocolate, and lemon peel wet in dark chocolate. You want to try one of those? Окей. The orange peel. Захаросани корички. Протокаловите са много приятни с мекотата на белия шоколад. Да видим с черния как върви лимона. From our company, pistachio or hazelnut, top of the top. Each one of it has the cream inside. Madam, smile for the. You see? We are enjoying the chocolate. Много е вкусно. Now you can even try different flavors. Hazelnut and pistachio, no alcohol. No alcohol. Want to try? Hazelnut or pistachio? Сега е време за пазар. Но нямат повече суперпродукция, защото първо е много калорично, второ има си алкохол. Тази суперпродукция все пак. Бомбони за близки, приятели, лимончело. Много практична опаковка за тези, които пътуват само с ръчен багаж. Да, 50 мл, един гълток. Някои бих се засмели, но няма значение. И мед с лимон. Чао, баста. Ариведерчи. Thank you so much. Enjoy your time in Sorrento. Grazie mille. Ciao. Много лимони, много лимончело. Какво са толкова известни местните лимони?
освен с размера си, със своя деликатен аромат. Тънката кора и, вижте, бялата част е толкова дебела, колкото на помело или на грейпфрут. Гледка към остров Капри пред мен и плажа и пристанището на Соренто. Когато в България кажем плаж, разбираме друго нещо, но не всички части на Италия разполагат с прекрасен пясъчен плаж. От тази точка до плажа или пристанището може да слезне по няколко начина. Единия, ходейки, най-приятният е когато си надолу, но когато си нагоре зависи. Другия е с асансьор, който е платен. Моя начин, поне отгоре надолу, е пешак. После ще видим. Плажът в Соренто е с черен пясък. Ивичката е... да, ивичка. Но по цялото крайбрежие са високи скали. Човек да се чуди да катери ли, да гледа ли, да плува ли. На пристанището в Салермо е много приятно. Извън сезона, няма хора, спокойно, добре, че не вали. Някакви облачета се прокрадват. От другата страна са плажовете, които също са пусти, но готино е в този момент. Не знам как се събират туристите тук, нито да плажуват, нито да правят каквото и да е. Един от най-известните тук в Соренто. Наблизо е туристическия офис, откъдето може да се вземе карта, дават информация на английски и френски, и италиански. Спокойно, приятно място. Не е най-любимия, предпочитам шампата, предпочитам сметана, бял шоколад, ванилия. Обаче в Соренто трябва да се яде лимонов сладолед. Естествено, не очаквайте да е жълт, това е заблуда. Ако е жълт, значи е с боя, то трябва да е бял. Съвършената консистенция. Тук сладоледът е артидженале, което означава, че не е с осветители с бои, само с качествени хранителни продукти. Наистина лимонов по най-приятния възможен начин става кисел гъдел на мецето. Много освежаващо. Представям си лятото колко е добре. Време за вечеря в Соренто. Отивам в Марина Гранде, където е най-прясната морска храна. Гранде съм, на мястото точно, което човек от хотела препоръча. Бях се настроила да ям риба меч, но няма. Има лаврак. Пак ще е вкусно. И други екстра. Поръчах ньоки. Дойдоха. Много моцарела има в доматения сос. Я да видим, трябва да са какви. Такива са. Малко пармезан. Е така за разкоши. Това е ястие, което е сред задължителните, попаднали човек в този регион. А тези тук, тези са с вонголе. Ям ньоки с миди. Не е обичайно, но в кампания така прави.
Обаче се изненадвам, че това е примо пиато, което ще рече, че трябва да има и секондо. Много е крехък, много е сочен и много пресен. Този лаврак готвен много бързо наскара. Моя ден в Соренто приключи. Утре се отправям на юг, за да видя още красиви местенца. Тук по Амалфийското крайбрежие. Останете с мен!